кажем, че 8:41. Часът е 8:41, небето е изкрасно оранжево, както обичайно. Птичките пеят. Всички се гладят кучетата пеят. Един нормален ден около Варна. Телефон ми пише, че няма батерия. О, не, това трябва. Снимай, пък съм без телефон много. Добре, какво пък? Знам да показвам какво трябва да е небето. И какво е? Не, отзад. Да, добре, отзад. Да, то отзад си е нормално. Тук са свят. Да. Небето грее. Небето отново се е запалило.